нещо от останалите хора, които срещаш всеки ден по улицата и с които се разхождат свободно? Аз по-различна ли съм от теб? Да. Значи да. С какво? С своя собствен принос към света. Мислиш ли, че ние сме длъжни? Не. Ти щастлива ли си? Да, много. Кое те кара да бъдеш толкова щастлива? Танците. Да спечелиш медал е страшно трудно. Да го направиш седейки тук на тази количка, мен ми изглежда невъзможно. И Алис, ти си спечелила медал? Да. Би ли ми казала къде и какъв? В Полша спечелих медал бронзов. Какъв танц? Бяха самба. От кога танцуваш? От 9 месеца. И вече имаш медал. Да. Какво ти предстои да правиш от тук нататък? Къде ще ходиш? От тук нататък ми предстои едно състезание в Малта. Да? И после едно състезание в Холандия. Танците са абсолютно идентични с състезателните танци за здрави хора. Фигурират 5 танца, говорим за професионален клас. Сега тук естествено има 2 групи. Едната група е, в които хората с по-тежки или с по-голями ограничения в движенията са в отделен клас от тези, които имат по-голяма свобода и мобилност. Има доста хора, които имат желание, но аз нямам финансова възможност да плащам транспорт, специализиран транспорт, който да ги води. Какво те накара да добавиш към ежедневните танци с твоя партньор и това допълнително натоварване от 2 дена? Тези 2 дена ми дадат много радост, защото когато дойдох за първи път да ги видя и не повярвах, че те са заредени с толкова много добра и положителна емоция и могат да дават много повече любов и радост, колкото някой нормален човек. И ги обикнах безкрайно много и затова бих дала и не само тези 2 дни от моето свободно време и много повече. Какво имат повече от нас? Много повече енергия, желание, любов за живота като цяло и за борба, за постигане на много повече цели от нас. Ти танцуваш 2 пъти в седмицата с тях. Можеш ли да си представиш партньорът в живота ти, не само в танците, да бъде в инвалидна количка? Да, в интерес на истината, от как се занимавам с тях, се замислих за този въпрос и съм категорична, че влюбила се в такъв човек, никога няма да ме спре нещо такова. А какво се промени в теб, освен това, откакто ти танцуваш с тях? Гледам, както може да се каже, с розови очила на света, малко по-ведро, дава ми светлина напред да вървя. Ние длъжни ли сме на тези хора, според теб? Ние сме им безкрайно задължени. Те ни показват, макар и малко с това, че не се оплакват, просто не дават глас на болката си, на мъката, на всички. Не мога. Какво според теб е нужно на един човек в твоето положение да започне? Според мен е нужна много голяма воля и много голямо желание да покажеш на хората, че ти не си някакъв буклук, не си
можеш да ги побеждаваш така, както ние направихме във Варшава. Как си представяш твоя живот от тук нататък? Мисля да кандидатствам в Мюнхен или в Берлин или в Штутгарт, на известните или в Хайделберг, на известните университети. Това ми е мечтата. Защо си избрал чужбина да следваш? Защото там по-лесно може да се реализираш. А би ли останал да живееш там? Не бих взел и семейството си, ако може. А защо не би останал тук? Защото тук трудно можеш да си намериш първо образование, второ работа. Ако не можеш да отидеш в чужбина, да следваш и да живееш, какво би променило тук, в твоя град? Първо ще направя така, че инвалидите да могат да се качват по рампи, така че те да са достъпни за тях. Ще направя алеи, ще направя много спортни площадки. Един ден младите хора, като спортуват, да се чувстват по-уютно. Какво може всеки един от нас да им даде? Според мен те имат нужда повече от контакти, от един жест, внимание. Те по-различни ли са от нас? Не са по-различни. В никакъв случай. Когато застанеш на кръстопът, когато не виждаш време, ще погледнеш ли, има ли път, светът без различие дреме. Как да се стъпиш, кой да ти каже, щом нямаш опора, където те сваже, приятел,